Ей цвете рози косите, 67 минават скитни по Дунава, 68-2 леги падат от операция на Дуни, след това се буди, някъде 72-2 леги пащат, 73-2 леги. Дискретен от този герой. И не мога ли да ми се вреда и скица разказвали ли лично случки за него? Защо е кръст самата бесилка? Но това е символ, да. Но нали е въпто поле? Беше особено единственото място в България, което имаше сняг. И при Съдън Америка. Не беше такава зима, миналата зима беше много. Нямаше сняг просто. Това е реших да бъдат мегла, всичко, да бъдат мегла. Мегла ти изкачва, палача.